Днес става въпрос за арменската кухня и наш пътеводител ще бъде... Александър Кръстев. Много ми е приятно. Кое е най-важното, когато готвите? С вкус и желание. Какво ще ни приготвите днес? Има една арменска рецепта, която е, може би, една от продаваните в заведението. Патешко месо, патешко филе с сушени плодове, с кайсии и сливи. В арменската кухня има много месо? Да, има много месо, там се използват също и много плодове и сушени предимно. Здравословно и вкусно? Здравословно, в повечето случаи се готви с много масло, в смисъл не най-здравословната кухня, но е вкусно. Добре, тогава да започваме. Какви продукти имаме за начало? За начало имаме патешко бонфиле, кайси и сливи. Както казахте, месо и различни и плодове. Плодове. Когато избираме патешкото бонфиле, трябва ли да наблюдаваме нещо специално? Това е да е пресно, да е прясно и да не е замразявано продукта, както случая. И да започваме. Традиционното е, че е на дърви на въглища се изпича. И по-известно хоровац меса, късни меса и запечени на дървени въглища. Има ли си специално име това ястие? Ние сме окръстили патица и гур на заведението. Тогава нека да започваме и да видим какво ни е необходимо. Взимаме си... Имаме месо, прясно бонфиле, около 200 грама е за една порция. Изпичаме го на полуготовност. Поръчано се маринова всичко това нещо. Ще покажа как на етапите. Давайте да започваме тогава. Продукти са, казахме ги, патичкото бонфиле, сушените сливи и кайсиите. И сос, който се ползва за тях. Печен сос, който е по тяхна рецепта на бабата, на бабата на Хилда. Арменска рецепта. Какво рецепта правим, за да го мариноваме? Какво трябва да използваме за маринатата? За маринатата използваме сол, пипер, вкусяваме месото. И пипер. Предварително имаме сипан мазнина. Мазнината, олио, зехтин, каквото имаме. Олио. Олио е по-добре. Ползвам ти портокал. Такава ли е? Ползвам портокалови корички в самата марината. Остава се месото да престои за около 8 часа минимум. Портокалови корички, виждате, уважаеми зрители, вътре, че има черен пипер, всичкото това е олио, мазнина. Да, това е мазнина. И това е розмарин. Розмарин, портокалови корички. Портокалов сок. Така престоява 8 часа. Около 8 часа. И след това се запича месото на скарата. Можем да си... Ако остане по-дълго, не е проблем, нали? Не. Колкото повече, но минималното време е 8 часа. Можем да си го приготвим от вечерта в къщ. Да. И на другия ден, когато дойде времето, да го използвам. Отсеждам, виждам, че отсеждате мазнината. Да, отсеждам мазнината, за да не се запали на скарата. Отсеждам мазнината, изчистват се филетата и се подготвят да се изпекат. След това ще разберем пък какво ли ще се случи с тези сливи и кайси, защото ще бъде за нас доста интересно какво още може да се случи. Виждаме как се приготвят филенцата и какво следва сега. Сега следва да ги изпечем на скарата. Най-хубавата част. Има ли нещо специфично, когато се пекат такива филенца? Трябва на силен огън само да се жарнат. Трябва просто да се жарнат. Те няма да са алангле, няма нали? Няма да са напълно готови, защото има още термични обработки, които също предстоят. Това е първата част. Първата част. Пак виждаме, уважаеми зрители, как се изцежда мазнината и след това се нареждат на скарата, така че просто да се жарнат. Както каза нашият главен готвач днес. Ето ги, подредени, красиви, тук. Да, сега само трябва да се запечат. Какво е за вас да готвите?
И удоволствие и работа. И работа. Да не сте от хората, които превръщат хобито си в работа и така живеят спокойно. То започна така, първоначално с хоби и след това професия. Извън работата вкъщи, обичате ли да готвите нещо сериозно? Особено. Не. Нещо набързо. Нещо да ми е готово, не да ходя да се храня навън. Но да отидете да се храните навън, не е ли предизвикателство? Все пак вие като професионален готвач сигурно всяка хапка оценявате. Да, по този начин виждам и останалите какво приготвят и взимам решение. Как да продължи или как да направя нещо ново. Добре, наблюдаваме как се пекат, по колко време трябва така да мине, за да се жарнат. Да хванат отдолу коричка. Чакаме да хванат коричка. И така, ние наблюдаваме как всъщност тук се пекат месцата, да хванат коричка и след това ще продължим нататък. Аз така, като ги гледам, уважаеми зрители, направо започвам да преглъщам. На големи глътки преглъщам. А вие лично за вас какво обичате да приготвяте, да хапвате? Предимно месо. Месо, нали? Месото си е месо. Свинско, предполагам. Сега да кажем, че в момента готвим на дървени въглища. Макар и че въпреки че се намираме тук в кухнята на един ресторант, тук се готви на дървени въглища, защото такава е арменската традиция. Месата, които се пекат, да се правят именно на дървени въглища. По този начин получават един специфичен аромат и казват, че са още по-вкусни. Всички ястия приготвени именно по този начин. Не знам дали да хвана, докато няма готвача. И да видя дали месецето се е запекло. Малко ще ми е трудно. Помагаме. Опитвам се, обаче не хванах подходящата ръка, тъй като аз съм левичарка, издясната. Аз съм левичар, значи сме от една порода. Ето сега виждаме как се усилва искарата. По този начин. Връщам ми пинсетите. Да. Така ли се казват? Не знам. Щипки. И виждаме как всъщност месцето започва да се запича все повече и повече. Жарва се, след което ще предстоят и други неща, които ще му се случат, за да може да го видим в крайният вече завършен вид, когато ястието ще бъде напълно готово. Продължаваме да приготвяме нашето вкусно ястие. Соса вече виждаме, че се... Да, сега ще добавим месото към него. И към него сега ще добавим месото. Така е, в кухнята се случват и такива неща. Ето. Жарното месо. Сега ще го преместиме при плочетата, които се пусне своя аромат от печения сос. Ето сега, виждате ли? Ако не беше паднал, нямаше да видим тези специфични умения, които имате като професионален готвач, как го успяхте да го... Само малко да поемем месото от соса. Оставяме го лекичко да къкри, сигурно за колко 4-5 минути. Не, по една-две минутки, колко само поемат месото. Това ястие с какво е хубаво да се консумира, към него трябва ли да има гарнитура или то е достатъчно? Често, достатъчно е. Това е, остана сега, сервираме. Нека да го сервираме тогава. А арменците обичат ли, като има така сосче, да взимат хляб, да си топат в него? Да. Арменският хляб е известен в Малбаша, който е много диетичен. Само с 227 калории. Цял хляб? Еми, това е арменска питка. Тя спечела в глини пещи, цилиндрични пещи глини. Е характерна. И не... проблем да си вземеш и да си топиш в ястието, когато има повече сос. Ето така. То си е сериозно тази порция. Тя за един човек не е толкова много месо. Да. Наистина обичат месото тези хора. Принципно, да. Ето така. Изглежда нашето ястие. Сега то солено или сладко е? Солено-сладко е. Солено-сладко. Типично арменско ястие. Видяхте го. Може да си го тестите да го приготвите. Вкъщи ще го поставим ето там. Или?
голяма кухня, разхождаме се повече, така е. Какво има тук в ето тази купичка друго? Арменски десерт, който се приготвя от варено жито, от грухано жито. Тоест вариме житото, което вариме виждаме житото, отново. Докато се развари. Добавя се захар, също така има и плодове в него. Има ябълка, която се добавя. Тези сафиди след това ли се добавя, след като да, се свари? Тези сафиди се добавят накрая, също в самия десерт има сафиди. Но тези са киснати в коняк, типичен за Армения. Специален коняк, накиснати. Виждам отгоре обаче, че има и ядки, има ядки, и нар. И нар, което е характерно за тях. Нар е широко разпространен. Този десерт не е ли опасен сега? Вътре, щом има и коняк, като го хапнем за финал и ни става весело. Не, това е в умерени количества. Всичко в умерени количества е позволено. Какво друго е важно да кажем за арменската кухня? Виждаме, че наблягат на месо. Тук в десерта имат жито. Плодовете присъстват както в основното ястие, така и така в десерта. В десертите. Не виждам тук ориз, предимно едат месо. Предимно месо, но имат пълнени зеленчуци с ориз, с кайма. Готват различни меса, както овче, телешко, свинско, риба от небезизвестното езеро Сейван. И рибата, която е ишхан. Това е вид пастърва, която приготвяте. Вие така готвихи всичките тези вкусоти. Предпочитате ли да дадете тяхната кухня пред нашата традиционна българска? Поне в някои неща. Смесвам ги, хапвам и от двете. А така, важно е да ни е вкусно, няма значение каква е вкусна. Много ли ядат арменците? Така, обичате да има първо, второ, трето? Да имат на масата в изобилие, да остане. Кое най-често се налага тук да им приготвяте на хората, които идват във вашия ресторан? Ими шашлиците, които приготвяме, благодарение на дървените въглища на скарата, която ползваме. Всъщност, защо е важно да е дървена, с дървени въглища скарата? Да се опушват самите меса. Самите меса се опушват и придобиват по-различен вкус, да, и аромат. Да. Не е трикът, че принципно се реже месото, за да запази своите вкусови качества и сокове. Аз съм много благодарен, че ни допуснахте тук на работното ви място в кухнята. Виждаме, че изглежда страхотно. Зад камерата ще го тествам, защото в студиото ще ме гледат лошо, че аз ям, пък те работят, нали се сещате? В заключение, какво да кажем на всички, арменската кухня и ястия са вкусни.